Здравейте, аз съм Дилян. Аз съм Антония. Вие сте с YouTube канала Парфюмни ентусиасти и днешното видео е малко по-особено от останалите, тъй като до момента не сме си позволявали да направим нещо такова, но момента го изисква. Получихме от наша много близка приятелка, за което и благодаря, една пратка от Съединените американски щати, която съдържа така доста интересни парфюми, които не са особено популярни в България. Поръчвани са изцяло насляпо. И пред вас днес нещо като първи впечатления. Ще направим лека дисекция отгоре-отгоре на нещата, които получихме. Наистина това е пратка, която чакахме изключително много време. Дилян е виновен за избора на повечето аромати, ако трябва да съм честна, тъй като му се доверих напълно. Предполагам, че и на вас, както и на нас, ще ни бъде интересно всъщност да видите какви са първите впечатления за едни аромати, които считаме, че не са толкова познати по нашите ширини. Първата марка, с която искам да ви запознаем, е Sense of Wood. Една, според мен, инди марка, която основно оперира на щатския пазар и е доста интересна поради простата причина, че въобще създателите на бранда го асоциират изцяло с разходка или почивка в гората. Парфюмите им са изцяло дървесно ориентирани, в много от случаите в комбинация с някакъв алкохол. И поне според официални данни, парфюмите отлежават в дървени бъчви. Дали е така, не мога да ви кажа. В Европа мисля, че само в Живой се предлага, но това беше едно от моите така, доста ме сърбяха пръстите докато дойде, защото определено имат много интересни аромати. Преди да започнем с ароматите, само искам да добавя, че поръчвайки от официалния сайт, де-факто вие може сами да изберете цвета на бутилката и някои от елементите върху нея, в смисъл има няколко опции и ви се визуализира докато правите поръчка, което също считам за интересно. В случая пред нас са 10 мл-те им варианти, но големите бутилки също са доста интересни и нестандартни. Преди да започнем с първия парфюм, който е Praline in Maple, искам само да обърнете внимание на въобще презентацията на 10 мл-те семпли. Идват в комплекти по 3, ако желаете, разбира се. Отпред името е написано и на японски, тъй като марката кореспондира по някакъв начин и с далечния изток. И като цяло презентацията е наистина доста добра. Praline in Maple в преводчето означава пралин в клен. Знаете, в Канада кленовия сироп е дори на знамето на страната присъства кленовото листо. И по мое мнение това е един изключително пикантен аромат. Имате един букет от подправки, пипер, розов пипер, дори леко заболекарско усещане от карамфил. Аз лично усещам и кардамон. Доста силна дървесна основа има аромата, но в началото започва и доста сладникаво. Аз лично за себе си не мога да определя на какво точно сладко ми мирише, дори малко на мед ми избива. Предполагам, че е доста по-мъжки аромат. Действително много от тях дори не сме ги носили, пробвали сме ги по един път, но не толкова задълбочено. Така че смятам, че този парфюм си е повече в категорията мъжки. Да, аз така мисля. Изключително пикантен аромат е. Аз за разлика от Дилян не усещам тази сладост, за която говоря, но определено тамяна и черния пипер са първите нотки, които хваща моя нос, когато се пръсне на ботер. Лично аз, според мен, няма как да го нося, но определено аромат е интересен за мъж. Аз искам да ви представя нещо, само да кажа, че ги караме подред и общо взето е на късмет това, което отваряме, тъй като имената може да ги пише на японски, но не ги пише на английски, т.е. отваряш и виждаш за какво става въпрос. Извади късмет, защото точно за този парфюм исках да говоря. Поеми коняк се нарича, тъй като само него де-факто бях гледала в фрагрантика и ми се стори супер интересен като нотки, тъй като, както знаете, аз изключително много обичам алкохолни нотки в парфюм и само държа да пръсна, за да видите цвета на ботер.
предполагам, ще успеете да видите. Червен. И първото нещо, което усещам, без да говорим за нотките, е усещане за дъбова бъчва, ако щете. Изключително странно. Като в моите представи парфюма беше далеч по-сладък. Усеща се много отчетливо сливата, но в никакъв случай не е като от компот и силно захаросана. По-скоро е дори леко горчива. Усеща се естествено и коняка, което го прави идеален за моя вкус. Но, отново има едно но, пак ми отива доста към мъжки аромат. Ще оставя Дилян да се изкаже, но за сравнение с първия, този със сигурност е парфюм, който аз лично бих носила, тъй като си падам по доста такива по-унисекс парфюми. Антония, според мен нещо е блокирала, защото на мен още от началото така имам една миризма на меласа появен по някакъв начин. Много сладко ми се отваря. За бъчваното усещане е права определено и сливата е по-скоро... Кисела. Не мисля, че е кисела. Ами... На мен е нещо като от сладко ми. Не знам, много ми е сладък в началото въпросния... аромат. Така или иначе, това е бестселъра на бранда и много дълго време беше out of stock в пълен размер, но това нещо определено заслужава бутилка. Третият аромат от марката е Hazelnut in Oak, или иначе казано Лешник и Дъб, и сами може да видите този тъмно-зелен цвят, доста нетипичен за аромати, но така или иначе парфюма е доста особен, защото аз лично си го представях много по-засилен акорд на този лешник, тъй като присъства и в името, аз реално не го долавям толкова отчетливо. За сметка на това има едни страхотни виолетки, мускус, лек дървесен ветивер, поне в самото му начало, и една изключително приповдигаща и енергизираща свежест. Не мога да определя точно откъде, може би от мускуса, но парфюма наистина е страхотен и в комбинация с тези виолетки до някъде наподобява малко Фаренхайт, но по-скоро колон или аква версията. Действително много интересен аромат. Не знам този лешник обаче къде е. Аз сигурно схващам зелени акорди. Не знам дали заради самия цвят първоначално, като го напръскахме, направих асоциация с аура на Мюглер. Де-факто нямат нищо общо, защото дори няма и ванилия в този парфюм. Не познавам с такива подробности Фаренхайт, но със сигурност и този аромат е унисекс по-скоро към мъжки. Но със сигурност някоя по-смела дама може да го носи. Определено е различен и не е нещо типично в никакъв случай. Съвсем интересен. Дървесните нотки, между другото, в абсолютно всеки аромат са супер отчетливи, логично, нали, предвид името, така че мисля, че би намерил своите фенове. Следващият аромат е Leather in Armagnac. И тук има една огромна изненада, тъй като Арманяка е така или иначе вид коняк, но тук няма абсолютно никакъв алкохол. Парфюма мирише на свежо отсечено дърво, на сандалово дърво, обаче доста по-свежо, няма ги тея топли, опушени нюанси, малко като в Юпом или Сантао 33 или там, каквото се сетите в тази категория. И доста подправки отново. Поне черен пипер, като цяло много интересна и свежа кожа. Свежа е точната дума. Не мога да се сетя за друг подобен парфюм. И ме подправките не са толкова интензивни, колкото ти казваш, но определено кожата е доста ефирна, не е някакъв тежък аромат. Със сигурност, между другото, може да се носи от дами, които харесват подобни акорди. Също така, разбира се, дървесните нотки, които, както казахме, присъстват навсякъде. Този определено ми харесва, може би на второ място след коняка. Независимо, че не си пада много по кожата, тук наистина определено е супер, супер различно. И аз преминавам натам към следващият аромат. Отново би трябвало да има алкохол. Сега ще видим какво следва, тъй като от някои аромати определено бях очудена. Парфюма се казва Oud en Bourbon,
най-вероятно става въпрос за бърбан. Както може да видите, и той е изключително наситен зелен цвят. И първото нещо, което аз усещам, това е пачули, което аз няма как да сбъркам, знаете защо, заради любимия Angel. Много наситено какао, ванилия и не знам дали аз си внушавам, но аз лично усещам и алкохолна нотка. Парфюмът е сладък, но умерено сладък, никакъв случай не отива в гурме категорията, както в интерес на истината би ми си искало, но определено е най-сладки от всичките и дървесните акорди са доста по-приглушени. Но сега, като се замисля, може би ми харесва повече от коняк. Заради това пачули. Съвсем обичайно една жена, аз се сменя мнението на 5 минути. И да, наистина, тук даже аз не виждам и луда къде, поне в да, самото начало. Това си е едно шоколадово, какаово, пачули и ванилия. Еса, може би избива някакъв пушек, но така или иначе първото нещо, което усетите е какао, някаква пикантност има и това пачули. Пачулито е страхотно. Доста интересен парфюм, с радост. Като му дойде времето, ще му направим един малко по-задълбочен анализ, но определено до момента може би е в топ 3. Предпоследният аромат от марката е Bread in Chestnut, или иначе хляб с кестен. И тук няма никакъв кестен. Определено няма кестен, но това, което се усеща много, е тамян. Църковен, леко опушен, няма сладост в този парфюм. Доста дървесен, доста подправки и много сухо сандалово дърво. За разлика от предните, които имаха такъв акорд, тук си е дори леко на Сантал Роял ми бие това дърво. Но за почитателите на църкви и на тамяни, предполагам, че ще се развие в драйдауна, но от началото изобщо не кореспондира със своето име. Аз даже няма и да коментирам, защото тук трябва да съм честна, като прочетох, как се казва, си представях съвсем различни неща. А тук привез зима наистина тамяна, трябва да съм напълно откровена, сандаловото дърво не ми е толкова интензивно, колкото някакви подправки и смело мога да заявя, че това хич не е моя парфюм. Със сигурност обаче Дилян ще го разноси и почти съм сигурна, че доста ще се харесат. Днеска един паметен ден за YouTube канала Парфюмни ентусиасти, тъй като аз имам възможност да се изкажа. Осъзнах, че няма да го оставам да избира сам парфюми. Защото, да. Последният аромат, който го нямаше в никакви комплекти и така нататък, но аз като видях от си казах, това ще е моя парфюм и действително е супер добър, защото е много странен, от In Calvados. Ако не знаете, Calvados е една ябълкова ракия от мисче от Карибския регион. Има я и в България, се продава, не съм я пил, не мога да кажа. Но парфюма си мирише точно на това, на което е кръстен. Има доста отчетлив от, който не е животински, не е фекален, много опушен, много дървесен. И отдолу, аз го носих всъщност този парфюм и мога да ви кажа и как се развива, отдолу се появява една сочна зелена ябълка в алкохол. Наистина супер добре направен парфюм. Между другото, цялата марка е малко рабата, ако мога така да кажа, но комбинациите са доста интересни и тази направи изключение. В драйдауна уда се притъпява и става един ябълков ликьор. Като трайност 7-8 часа изкара, но е малко по-тихичък. Определено от In Calvados си е доста сериозно попадение. Ми прави някаква асоциация на сок зелена ябълка в началото, но както идея е нещо, което наистина аз няма да мога да нося, но искам да кажа, че той, когато се напръска с него, имаше много приличен шлейф, в смисъл харесваше ми да го усещам. Определено интересен, определено е различен.
И аз продължавам да усещам този мек ут, съчетан с някаква наистина много, много готина зелена ябълка. Но пак казвам, изцяло си е мъжки аромат. Като заключение, повечето всъщност мога да кажа, че на мен ми идват мъжки. Знаете, че по принцип си падам по-тежки и по-сериозни аромати, но определено заслужават нашето внимание, тъй като каквото и да тествах, бях впечатлена най-малко от комбинацията на съставките, от кощете блендирането, ако щете, нали, на моменти усещаш някакви супер натурални, реалистични, въобще не са синтетични тези парфюми, така че смея да твърдя, че определено са интересни, особено за господата, трябва задължително, ако имат вариант, да тестват, защото има какво да си намеря сред тази колекция. И преминаваме натам с една марка, американски бранд Захаров. С Диля мисля, че сме представили поне два аромата. Смеем да твърдим, че сме фенови, натрупахме някакво количество от марката. Става въпрос за техния Aurum, един сравнително нов парфюм, който лансира 2023 година. И говорим за вече гурме, за което съм благодарна, че Диляна е избрал поне едно гурме, за да може и аз да се зарадвам. И най-вече за един изключителен мед, съчетан с ядки. Вътре имаме, това е за разлика от другите парфюми, този го носих един ден. Имаме орехи, имаме лешници, имаме и бадем, но, както казах, най-вече имаме мед. Преди малко Дилян го пръсна на ботер. На ботера ясно може да се усетят въпросните орехи, но върху моята кожа в началото на пръскан си е буквално сено си се намазал с мед. Ако изчакате малко време, определено, нали, почва да се развива и да усещате и ядките. Също така може да се усети ясно и кокос. Искам да отбележа, независимо, че е изключително меден, аз си падам по такива парфюми, един от любимците ми на Килиан е Back to Black. В никакъв случай меда не избива на, знаете, на онази нотка на урина, която може да се случи, поне при мен не стана така. Тъй като преди две седмици някъде придобихме и бии на Zoologist, нещата тук седат различни, тъй като меда е доста по-лек, независимо, че е супер усезаем. Там, ако трябва да съм честна, имах едни очаквания, но просто не мога да го нося по никакъв начин, докато мисля, че с този парфюм ще се сработим далеч-далеч по-лесно. Аз ще кажа, че на мен този парфюм ми мирише, като малки, като вадехме мед и много обичахме с орехи, точно на мед с орехи. Брутално добро изпълнение. Наистина уникално, уникално добре направен парфюм. Следващият аромат отново е Захаров и става въпрос за техния Signature Noir. Дълго време се колебах кой от цялата серия да поръчам, но той ми се стори най-интересен. И мога да кажа, че ако гледате Fragrantica, съвсем спокойно мога да изтриете този парфюм от там, защото няма абсолютно нищо общо с това, което са писали там, поне за моя нос. Парфюма е доста в дизайнерската част на нещата. Много лесен за носене, много лесен за харесване и според мен си е абсолютно универсален за всяко време от годината, като базата му е върху ароматни билки, лавандула и цитруси. Не е акватичен, не е типичният цитрус, много добре е бленнат, но лавандулата се усеща, не е бръснарска, по-мека, но другото, което е доста отчетливо за мен е един босилек, розмар и нещо такова. Действително страхотен аромат. Аз го носих 2 дни, 5-6 часа. Като първият час се усещаше прилично, но така или иначе това е аромат за всеки ден. Няма какво да сбъркате тук. Няма кой да не го хареса просто. Аз по-скоро искам да говоря за впечатленията си отново отстрани, когато Дилян го е носил. Първо, като погледнах пирамидата, т.е. като ми показа какво е поръчал, си представях някаква бруталия, буквално, тъй като ут и всякакви подправки. Искам да кажа, че аз лично тук не усещам абсолютно никакъв ут. За мен е силно лавандов, цитрусов, супер лесен за харесване. Както каза Дилян, по-скоро спада, нали, към дизайнерските. Трудно, нали, някой ще каже, че е гаден, нещо от сорта, но изключително добър мъжки аромат. Наистина, в смисъл. Считам, че е подходящ, между другото, за топло време. И да, беше едно от големите изненади в тази пратка, която получих. И преминавам натам с един парфюм, към който аз имах много големи очаквания. Марката е Strangers Perfumery. Представили сме ви още един, отново закупен от щатите. Марката е тайландска и наистина има изключително интересни предложения. Като тук нещата на хартия наистина седяха така за мен. Ще си позволя да прочета някои от нотките и после ще ви кажа всъщност какво се случи при мен. Основното, заради което казах на Дилян, че е редно да го поръчаме, е колата, тъй като наистина съчетание кол и ром в парфюм супер много ми е харесвало.
Добавен също така табак, амбър, въобще ванилия, вино, което беше малко странно и може би то разваля играта при мен поне. Си мислих, че това ще е един страхотен гурме аромат, но уви, пръскайки го на мен, първите 5 минути усещам наистина супер ясно акорда на колата и след това се превръща буквално в препарат за прозорци. Не усещам абсолютно нищо от тези прекрасни листнати нотки, даже някъде трябваше да има и мед, пак казвам, ще остава Дилян да каже, поне за моят нос, това е просто 5 минути имаме кола и след това се превръща в нещо, което абсолютно не усещам и ми навява асоциация за препарат за прозорци. Интересно, откъде се знае миризмата на препарата за прозорци. Защото чистия прозорци. Да, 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 да. Всеки ден, all day, every day. Да, парфюма наистина е доста странен. Не знам каква е причината. Не вярвам да нещо да се е развалило по пътя, но... Да, освен една кола и цитруси в началото, не сме го и носили, ако трябва да сме честни. Това са отгоре-отгоре неща. Ще го оставим малко да последи, да видим какво ще се случи. Може би и времето не е особено подходящо, защото навънка е прекалено топло за такъв парфюм. Но това до момента определено си е градата от цялото това пазаруване. Последният парфюм от тази скромна селекция е един парфюм на Джон Пек, а именно Black Mail от неговия бранд Керосин, който по едно време беше така доста набрал скорост. В Европа мисля, че само в един германски сайт го предлага. Но така или иначе аз изцяло насляпо си го поръчах и тук нещата са малко тегави, защото парфюма е базиран на Лут. Има такъв фуд, но освен него има и ванилия и огромно количество пушек. Вчера го носих, обаче беше страшна жега. И честно да ви кажа, малко не ми беше комфортно, но действително много опушен парфюм. Има и някаква пикантност, някаква сладост. Не мога да го разгадая още, но определено интересен това, което мога да кажа, не прилича на нищо, поне от моя опит. Но от пушек и ванилия си е странна комбинация и изисква време за разгадаване. Аз няма да говоря за нотките на парфюма. Както каза Дилян, той вчера го носи и през цялото време ми миришеше на изгоряла гума. Но Дилян обича странни аромати, ще му дадем шанс. И имаме един бонус, по-скоро мой бонус, може би парфюма, за който най-много се вълнувах. Ето показвам ви го, ще си кажете отново Angel. Ами да, ама не е точно така, поне за мен. Това всъщност е първото издание на Angel. Мисля, че пътува от Тексас до Чикаго, беше частна обява, както може да се сетите, го няма в сайт. Годината все още ми е неизвестна, само ми е потвърдено, че от 92 до 95 година. Те първо ще проучвам точно коя е, защото за мен естествено е важно. Но аз изключително много се радвам, тъй като си бях обещала пред себе си, че аз всъщност ще намеря първата формула. Е, успях и смея да твърдя, че моите поручвания стигат до тук, че формулите са поне 4 или 5 от това, което е написано по кутиите. Общо взето, накратко казано, доволни сме от американската си поръчка. Абсолютно. Там, знаете, пазара огромен, разнообразието от марки също. С течение на времето успяхме да си изградим някакви любимци, които поради една или друга причина не са толкова популярни в Европа или са трудно се намират. Тук искам да благодаря на Зара и Ханди за това, че ни донесоха нещата за пореден път. И бихме желали да знаем, ако вие имате някакъв опит с въпросните марки или имате някакви предложения за други интересни отвъдокеански брандове, с радост може да ги споделите в коментарите. И знаете, не на последно място, ако това, което правим, ви харесва, може да се абонирате за канала и разбира се да натиснете камбанка, за да получавате известия за всяко наше следващо видео. От мен Антония. И от мен Доналд Тръмп. Чао и до нови срещи!